и попитах таро карти за теб, какво ще предприеме той като действия за вашите отношения до края на месец октомври. Таро карти показват, че той е изправен пред избор. Избор, който трябва да направи. Избор, за който има план, и този план не е добре структуриран и не е много ясен, но има план. Сега, решил е, че ще те манипулира чрез чувствата. Той е много добър манипулатор, човек, който усеща чувства и емоции, още когато погледне човека, и той знае за твоите много добре. Сега, категорично той знае, че ти ще бъдеш закрита за неговите манипулации, няма да позволиш това да се случи, но пък той казва чрез Таро, че е готов да чака. Готов е да чака и ще бъде търпелив. Защото казва, тя е моята ресурсна дама. Тя е жената, която ме изпълва, тя е жената, която ме заземява, жената, която ме прави стабилен, жената, в която виждам просперитет за себе си, сякаш вижда просперитет, това, че на него му върви. На него му е така спори в живота и на него му се случват хубави неща, когато си ти. Явно твоята енергия е така доста силна, на високи вибрации си, и когато сте заедно, той е забелязал, че има успехи. Затова той казва, че да, готов съм, ще чакам, няма да изгубя това, което е било между нас, ще правя опити, бавно и мудно, защото знам, че тя трудно ще ме допусне вече до себе си, защото знам, че аз направих много грешки, причиних и много болка, лъгах я много пъти, държах се безотговорно и така нагло с нея, и тя вече не иска да ми се довери, и тя вече не иска да ми повярва и стои на страна от мен, но ще включа всички мои умения и манипулации, за да имам пак нея, за да бъда пак с нея, защото тя е жената, която е просперитет за мен. Тя е жената, с която на мен ми е хубаво, на мен ми върви, и аз виждам, че нещата и живота ми стават все по-прекрасни и по-хубави, когато тя е в моето поле и когато аз имам от нейната енергия. Ето това ще бъдат неговите действия към теб до края на месец октомври. За лично таро четене ми пиши в коментар под видеото. Всички безплатни ги публикувам тук за теб.